Здравейте, приятели! Здравейте, почитатели на концерт-рециталите по програмата на Изгревът! Уважаеми гости, добре дошли на нашия концерт-рецитал. Той е 58-ми подред от 2001 година. Днес е 28 март 2015 година. Концерт-рециталът е посветен на Георги Куртев от град Айтос, ръководител на Бялото братство в град Айтос и ученик на учителя Дънов. За концерт-рецитала сме ви подготвили фотоизложба, Георги Куртев, семейство, приятели, живота на Бялото братство в град Айтос по време на съборите на Петров ден, 12 юли, видеоматериал, пътят на Георги Куртев, семейство, приятели и съборите в град Айтос от 12 юли, ден Петров ден, рождения ден на учителя Дънов, музика, песни от учителя в аранжимент на Филип Стоицев. Започва първата част на концерта на тема «Ето човекът». Закуски и уроци. Епохата на петвековното робство била към своя край. Зачестилите бунтове и въстания против турското робство веднага били потушавани с цената на много жертви, палежи на села и градове, опустошения и убийства. Тия бунтове и въстания били предвестници на наближаващия ден на нашата политическа свобода. 7 години преди освобождението на България от турско иго, на 3 март 1870 година, в семейството на Бай Вълчо Чешмеджията в град Айтос се ражда третото му дете от мъжки пол, което кръстили Георги. Бай Вълчо имал голямо семейство, а доходите му били оскъдни, защото занаятът му носел колкото да преживява. Те едва стигали за най-важните нужди на семейството. Децата му не познавали радостта от получаване на нови дрешки и обувки за големите християнски празници, като Рождество, Великден или Гергьов ден. В замяна на това, природата ги била надарила с интелигентност и силна памет. Георги запомнил урока още когато го разказвал учителят и вече бил готов за идващия учебен ден. Той нямал учебници, но те и не му трябвали, защото имал силна памет, която много му помагала. Децата на Бай Вълчо закусвали сутрин още в постелите си с коричка хляб, но и тя им се ослаждала. Вкъщи спели в студена стая, защото нямали пари за гориво. Колкото дърва имали, майката ги пазала за готвене и печене на хляб. Спели на земята под общ губер. Ходели боси на училище и през зимата, като тичали по заледената улица до училище, а след като седнали на чина, дълго си търкали краката един в друг, докато се стоплят. Богатите деца в класа сутрин закусвали с бюреци или банички, чийто вкус Георги не познавал, а само ги гледал и преглъщал. Но от тези деца, като виждали успеха на Георги в училище, посъветвани от родителите си, започнали да му купуват закуска, а той да им разказва уроците и да им помага, за да си решават задачите. От тогава Георги вече не останал без закуска. Незабелязано изминали 4-те години и той завършил 4-то отделение, началния курс по онова време, което днес се равнява на 4-ти клас. Георги много искал да продължи да учи, но не можел поради бедност. Баща му го пазарил чираче в една кръчма да пали печката и да прави кафета на клиентите сутрин. Георги като чираче. През есента на 1882 година малкият Георги постъпил на работа в кръчмата на Бай Тома Вълчев. Чирачето било честно, акуратно и трудолюбиво момче, поради което Бай Тома бил доволен от него. Но за да услужи на клиентите си, той често го пращал по домовете им да им носи покупките. Тази допълнителна работа почнала да омръзва на Георги и той я вършил без желание. Ето защо, веднъж след като изпълнил поръчката на Бай Тома, не се върнал в кръчмата, а се спрял да брои пироните на една нова сграда. Когато се върнал в дюкана, Бай Тома го запитал защо се е забавил толкова много. Георги му отговорил откровено,
че вече му било омръзнало да го праща по домовете на клиентите. Бай Тома си взел бележка и вече по-рядко го пращал. Следва песента «Вътрешния глас на Бога». Изпълняват Йоана Стратева и Ангелия Вихарова. Торба с пари в село Скалак. Като секретар-бирник в село Скалак, Георги бил повикан в град Айтос от държавния бирник, който му посочил една торба с пари и му казал: «Това са ваши пари, които са събрани от отчисления. Тези пари никъде не се водят, нито някой ще ги търси. Решете с кмета как да ги оползотворите». Георги взел пълната торба с пари, върнал се в общината и казал на кмета, който бил турчин, неграмотен, обаче много честен човек. Както кметът, така и секретар-бирникът били честни хора и вместо да си поделят парите, употребили ги за обществени нужди за селото. Разчуло се между турското население, че бирникът донесъл торба с пари и вместо да ги закопае като имане, ги предал на техния турски кмет. Благодарили в джамията на следващия ден на Аллах, че им изпратил такъв бирник, а не обирджия посред бял ден. Георги бил бирник в това село от 1887 година до 1901 година, след което отива да отбива редовната си военна служба. Санитарната школа. През 1901 година Георги отбива редовната си служба в Бургас, но много искал да следва санитарната школа в град Сливен.
За школата му трябвало ходатайство на някой военен. Има ли един познат в град Бургас и Георги отишъл, за да се срещне с него. Но колкото пъти отивал да го търси в казармата, сякаш нещо отвътре му казвало, че този човек няма да му свърши работа. Всеки път, когато той отивал да го търси, същият глас у него му прошепвал същото и няколко пъти се е връщал, без да се срещне с него. Вечерта майка му го питала за тази среща, а той казал, че един глас отвътре непрекъснато му напомня, че техният познат няма да може да му свърши работа. Може да е за добро, казала майка му и го успокоила. Колко бил радостен Георги, когато след 2-3 дни получил писмо да се яви в санитарната школа. Кой му бе ходатайствал и досега никой не знае. Но на неговата писмена молба се получил отговор. Значи някой е ходатайствал. Останал е непознат и невидим. С едно направено добро. С завършване на санитарната школа през 1893 година, Георги се освобождава от военна служба. Скоро след това той се задумява. По липса на място за фелчер в град Айтос, отива секретар Бирник в село Люляково, където служи до 1907 година. След което се връща в Айтос като фелчер и до края на живота си работи като фелчер. Непознатият и невидим благодетел е предвидил това и определил точно пътя на Георги Куртев. Следва песента «Добър ден». Добър ден! Твоето място не е тук. Това било през първите години на духовно пробуждане в Айтос, около 1908 година, когато няколко души, Георги Куртев, Христодор, Бай Станчо Барабана и Янаки Къвръков, се събирали в парка при воденичката да пеят, да четат псалми и да се молят с молитвите, които знаели от православната църква. След това на връщане се отбивали в близката кръчма да се почерпят по една ракия. Веднъж, тък му били седнали и чашките били на масата, готови за черпнята, вратата на кръчмата се отворила и един човек с дълга, подрязана до раменете си коса и с черна брада казал: «Георги, твоето място не е тук». И пак затворил вратата. На следния ден, пак по същото време, същата картина се повторила. Когато на третия ден се готвили да влязат в кръчмата, Георги им казал: «Абе, братя, ние какво правим? Събираме се да се молим, а след това се отбиваме в кръчмата да се черпим. Това аз го намирам за неправилно, дори грешно. От днес аз в кръчма няма да вляза, нито ще пия вино и ракия». «Вярно бе, Георги»,
казали другите, и от него ден се отказали да влизат в кръчмата и да пият. Понеже никой от групата не заговорил за непознатия, Георги си замълчал и му станало ясно, че само той го бе видял, в чието лице по-късно Георги познал учителя през 1910 година, когато той дошъл в Айтос да държи сказка по френология. След като решили повече в кръчма да не стъпват, то през зимата почнали да се събират по къщите, където идвали и жените и децата им. Те прекарвали до късно през нощта в четене на молитви и пеене на песни. Пеели църковни песни като «Ангел вопияше», «Богородице Дево», «Прокимен глас осми» и други. Понякога осъмвали с песните и чак тогава си отивали. Така се работело тогава. Поповете, като научили, взели да ги гонят и преследват. Ето защо те престанали вече да ходят на църква. Тогава разбрали, че най-хубавата църква е вътре в нашата душа, в която най-хубавото кандило е нашето сърце. Начало на духовно пробуждане. По това време групата растяла. Почнали да се събират по домовете, където в песни и молитви почти осъмвали. Те не забелязвали как минавали дългите студени зимни нощи. Голямо било въодушевлението им от новата вяра в Бога и Учителя. Хората от Бялото братство тогава били между най-редовните в посещаване на богослуженията в Православната църква и изпълнявали всичко, което църквата предписвала. Но по-късно, когато поповете научили за тях, че са от Бялото братство, почнали да говорят пред тях срещу Учителя и учението му, за да ги възвърнат отново в своето стадо, понеже ги смятали за заблудени овце по чужда богохулна секта. Тогава хората от Бялото братство престанали да ходят в църквата и започнали да се събират по домовете. Следва песента «Запознаване». Oh,
Първата сказка по френология. През 1910 година, когато учителят обикалял България и изнасял сказки по френология, посетил и град Айтос. Сказката била изнесена в читалището, средно посетена. След сказката, няколко души съмишленици, заедно с Георги Куртев, са проводили господин Дънов до хотела, без някой да се сети да го покани за по-близко опознаване. Тогава за тях той е бил господин Дънов, един много учен човек. Предполагаме, че сказките по френология са били едни от начините учителят да се свърже и запознае по-отблизо с първите хора, които трябва да поемат Божието дело. Втората сказка по хиромантия. За изнасянето на втората сказка Георги Куртев е бил предизвестен от Тодор Стоименов, за да ги посрещне на гарата. Сказката този път била по-добре посетена от първата, която събудила интерес и била добре посрещната от публиката. След сказката Тодор Стоименов отпътувал за Бургас, а учителят бил поканен от брат Георги на гости у дома. «Георги, нямаше нужда», казал учителят. «Да се благослови трапезата ми, учителю». «Добре, щом е така». Вечерта, когато двамата се изправили на молитва, присъствала и Цветанка, дъщеря му, вече девойка. Тогава невидима ръка взела газената лампа от масата и я поднесла под брадата на девойката, но тя не помръднала. Тогава лампата по същия начин се върнала на масата. След този опит, учителят казал на Цветанка, че тя е със силен характер. От срещата с учителя останало благословението за дома на Георги и една опитност за възможностите на невидимия свят. Отказ от тютюнопушене. Дъщерята на Георги Куртев, Цветанка, понякога имала видения. Един път, когато Куртев и дядо Христодор Сапунов се изправили на молитва насред стаята, Цветанка видяла следното видение. Едно черно дяволче чука по главата му с едно чукче. Тя извикала: «Я гледайте как едно черно дяволче чука с чукче по главата на дядо Христодор!» Христодор бил буден човек и веднага разбрал, че това се отнася за него, дето още пуши тютюн. Тогава бръква в джоба си, изважда кутия с 100 къса цигари, стъпква ги с крака и се зарича вече да не пуши тютюн. В същото време и Куртев се отказал от цигарите, което станало през 1912 година. От горния случай виждаме как учениците на учителя постепенно се освобождават от вредните си навици. Следва песента «Песен за светлия път». Последният сеанс в Айтос, 1912 година. След втората сказка по хиромантия, брат Георги Куртев поканил учителя да присъства на сеанс през 1912 година. Учителят приел поканата. Когато вечерта се събрала групата около масата, учителят бил седнал на отделна маса. Снишили пламъка на газената лампа и направили всичко необходимо, но нямало проявление. Не се проявил и не се явил никакъв дух чрез масата, която мълчала.
Обикновено, около кръгла масичка, тринога, направена само от дърво, без железен гвоздей по нея, се събират няколко човека. Всички присъстващи се хващат за палците си отдолу и правят верига. В същото време на един голям кръг е написана азбуката. Обикновено, когато дойде духът и има проявление, то масичката се вдига на двата си крака и с третия си крак чука по дъските. Броят се ударите и се гледа в кръга. Ако се чука три пъти, значи буквата е В. След това буквите се съединяват и се идват до думата. Сеансът продължава обикновено дълго с това чукане. И така, нямало проявление. Настъпила тишина. Групата се чудела какво да прави. Тогава господин Дънов, както го именували приятелите, извадил от джоба си един молив и почнал да чука леко на своята маса, както се чука при Морзовата азбука. Първо, той ги бил предупредил по време на сеанса никой да не говори и да не шава. Тогава, горе на тавана, въгъла, се чуло чукането на будилник, което чукане сякаш било в движение по въздух. След това почнали да се явяват светли точки, които плавали по въздуха над главите им, приличащи на кичур череши. След свършването на сеанса, всеки бързал да каже какво е видял. Тогава разбрали, че неговото присъствие респектира духовете. Тогава учителят поискал от брат Куртев бял лист хартия, на която написал 6 реда и ги предал на брат Куртев да ги съхранява. Той казал на учителя, че брат Христодор е ръководител на братската група и че той трябва да вземе листа. Но учителят настоял Георги да го вземе и да го съхранява. Взел листчето и когато вкъщи го прочел, там било написано, че е определен за ръководител. На следващия ден идва Христодор да прочете какво е писал господин Дънов и разбрал, че за ръководител е избран Георги Куртев. След това листчето се загубило, изчезнало. По-късно той съжаляваше, че не го е преписал. Този е бил последният сеанс на приятелите от Тайтос. Повече сеанси не били нужни. Те са били за онези, които не са вярвали в невидимия свят, за да се уверят и да добият доказателство за съществуването на невидимия свят чрез викането на духове, чрез медиуми. Първата беседа в Айтос. Това било на 16 март 1924 година. Тогава учителят говори на тема «Който дойде при мене». Беседата била изслушана с голямо внимание. Била интересна, но съдържанието й не се запомнило. За тази беседа приятелите от селата били поканени поименно кой да присъства. Още от сутринта завалял дъжд, който продължил до обяд. Приятелите пристигнали мокри до кости и кални, но никой не се разколебал. Всички били ентусиазирани да опознаят учителя и да следват учението. Брат Куртев тогава изготвил списък на желаещите да получават печатното слово, което вече излизало на отделни брошури. След беседата, учителят останал на разговор с братята. Казал им, че понеже дошли при дъжд и кал, това означавало, че в техния духовен път препятствията ще са в началото и накрая трябва да се победят. Така и станало. Следва песента «Странник съм в този свят», изпълнява Георги Петков. Странник съм в този свят. Thank you.
отправям своята благодарност към Тебе. На Тебе, Господи, возложих свой. Огнената риза. През Европейската война, 1917 година, брат Куртев и брат Боян Боев са работили заедно в етапната болница в град Скопие. Георги като медицински фелчер, а Боян като аптекар. Тогава учителят им бил дал служба, която да се изпълнява всяка нощ в 12 часа. Службата била много важна. Състояла се от пеене на духовни песни, молитви и четене на псалми и стихове от Евангелието. Тя се давала само на много верни хора. Но не след много време брат Куртев заболял и имал висока температура до 40 градуса, която му пречела на духовната служба. Ето защо той сърдечно се помолил на небето, щото болестта да го освободи, когато идвал часът на службата. И тъй станало. Щом като наближавало 12 часа, температурата спадала, сякаш е напълно здрав. След като си свършил службата, след един час, температурата му пак се качвала на 39-40 градуса. Това продължило 10-15 дни. Щом като наближавал часът на службата, като че ли невидима ръка събличала огнената му риза, а след службата отново му я обличала. Чрез болестта Бог изпитвал вярата му. Небето го проверявало дали ще се поколебае и дали ще прекъсне службата, която е имал да изпълни. Изпитът бил положен. Останала опитността като едно от малките чудеса, които са ставали с него по време на Европейската война. Ето човекът. По време на Европейската война един наш ешелон пътувал нощно време по разкален път и при валеж на ситен дъжд. Хора, коли и добитък, уморени, едва се движели в тъмната и непрогледна нощ. А имало опасност дори да се отклонят и да загубят пътя. Тогава брат Куртев се отбил встрани, спрял се и се помолил. След като свършил молитвата си, той почувствал, че при него стои човек. Драснал кибрит да види кой е и видял генерал, който му козирувал. Попитал го: «Господин генерал, защо ми козирувате?» «Не на тебе, войниче, а на тия, които бяха край теб, като едри и светли хора, всички на коне. Докато ти се молеше, те стояха при тебе». «Господин генерал, хората са много уморени, пътят е кален, вали дъжд, ако можем, нека спрем в първото село да си отпочинат хората и добитъкът. Тъй ще стане, войниче, както ти казваш, защото край тебе има по-големи от мен. Това, което видях край тебе, ме задължава». Късно през нощта пристигнали в селото и били разквартировани. Брат Куртев бил настанен в стая с две легла, едното за него, а другото свободно, което веднага предложил на един ранен войник. Войникът отказал, като легнал на земята. «Леглото дайте на друг, който е по-тежко ранен. Аз мога и на земята да лежа». Като чул тия думи, брат Куртев се възхитил от благородството на този войник и си рекал: «Ето човекът. Ето истинският човек,
за когото Господ се е пожертвал. Ето образът на новия човек, който е готов да се пожертва за благото на друг. Ето човекът. Ето човекът, който се моли, който козирува и който се жертва. Следва песента «Красив живот». Солунската песен. През време на Европейската война 1917 година брат Куртев е бил мобилизиран в етапната болница в град Скопие като медицински фелчер. Няколко души през късните часове на нощта се събирали и са провеждали наряд, служба, дадена им лично от учителя в едно и също време, която всеки е изпълнявал на мястото, където се намирал. По същото време брат Станю от село Вресово, който служил в друга част като войник, се научил, че брат Куртев е в Скопие при Калето, място, което строго се охранявало. Една нощ, като се молил, явил му се Христос и му казал да отиде при Куртев, за да му каже солунската песен. Чудил се, каква ли ще е тази солунска песен, но понеже видението било толкова явно и категорично, той решил да послуша. Решил и тръгнал. Когато дошъл при входа на Калето, часовоите стояли от двете страни на вратата и никого не пускали, но той минал покрай тях. Те го погледнали бегло и изобщо не го спрели. Отива и намира брат Куртев. «Как влезе тук?» запитва го брат Куртев. «Тук пиле не може да прехвъркне, а камо ли човек да мине?» «Минах и никой не ме спря, бай Георге. Христос ме прати да ми кажеш солунската песен». Брат Куртев се усмихнал и разбрал всичко. Солунската песен. Това било паролата, с която е означен нарядът, службата, дадена от учителя, която те изпълнявали по строго определен ден и час. Казал му солунската песен, преписал си наряда и си излязал свободно от охраняваната местност, така както бил влязал свободно. Понеже Христос го бил изпратил за наряда на учителя, затова и часовоите го пропуснали и на отиване, и на връщане. След малко, на Калето пристигнал генерал Макензи, главнокомандващ Обединената армия. Поискал да влезе, но часовоите го спрели. Офицер от неговата охрана веднага извадил шашка срещу постовете, но часовоите штракнали затворите на пушките, заредили ги и ги насочили срещу генерала. Генералът разбрал, че постовете няма да ги пропуснат, сгълчал охраната си и поискал да се съобщи за неговото пристигане. След малко идва началникът на караула и с дежурния офицер пропускат свитата на генерал Макензи да влезе в охраняемата територия. След като приятелите научили, че главнокомандващият е бил спрян от часовоите, а брат Станю от село Вресово влезнал свободно, зарадвали се много и въздали хвала с песни и молитви на солунската песен, защото духът Христов
е отворил пътя на една жадна душа и една готова душа, която търси общение с Бога. Тази опитност брат Куртев разказваше с особено вълнение и тя се разбираше много добре от онези, които бяха прекарали през Балканската и Европейската война по фронтовете и знаеха какво значи военна заповед, какво значи пагон и какво значи войнишка преданост и генералска доблест. За тях Солунската песен не беше само служба и наряд, а служение пред Бога. За нас е една хубава опитност за силата и възможностите на Христовия дух. Следва песента към Сион. Как си дошъл? По време на Европейската война, брат Куртев е медицински фелчер в войсковата болница, която била горе на Калето в Скопие. Болницата се охранявала от войници. Достъпът до нея бил строго охраняван. Една сутрин, щабният писар, Иванчо Манев от село Карагеоргиево, след като се събудил, минала една мисъл през главата му, че трябва да отиде при бай Георги, да се види с него и да го пита нещо. Изчакал известно време, но вече едно силно желание го обзело и го повело. Идва му една мисъл да вземе разносната книга под предлог, че има да носи писма за болницата, за да може да мине през строгата охрана. Намислено и сторено. Когато минавал покрай часовоите, единият гледал в една страна, а другият на друга. И той преминал покрай тях, като че ли те не го видели. Никой не го спрял, нито го попитал на къде отива. Отишъл той при бай Георги, който по това време бил на съвещание заедно с офицерите в болницата. Офицерите го огледали. Иванчо Манев, обикновен войник, държащ под мишница някаква книга. Но никой не се обадил. Брат Георги станал, посрещнал го и тихичко му казал: «Как си дошъл? Тук пиле не може да прехвъркне. Дойдох да те видя, какво правиш и да ми кажеш нещо. Когато минах покрай часовоите, никой не ме спря и никой нищо не ми каза». Брат Георги бръкнал в джоба на куртката си, извадил един свитък от хартия и му казал да седне и да го препише, докато си свърши работата. Нали е бил щабен писар, с голямо старание преписал свитъка, а това бил нарядът от Солунската песен. Привършил с преписването, и брат Георги Куртев застанал до него и поел обратно свитъка. Тебе Господ те е пратил, за да препишеш наряда му, и за това те е направил невидим за часовоите. Брат Иван Манев встава, ръкува се и си тръгва с онази вяра в себе си, която отваря врати и прави проходими пътищата на човеците, които вървят по пътищата Божии. Онзи, който има вяра, има и връзка –
И чрез тази връзка невъзможното става възможно, защото Бог не е само Бог в слово, но и в сила. За тези приятели от войните, техните опитности бяха живи и чрез тях се вливаше живото слово на мировия учител и те останаха верни и предани до края на живота си на делото на учителя. Следва песента «Напред да ходим». Напред да ходим. Трите хляба от Скопие. Отново по време на Европейската война през 1917 година на брат Куртев била възложена трудна и отговорна работа – да гледа в Скопие 900 холерно болни, 60 от които в тежко положение. Това продължило около 11 месеца, през което време имал само 11 смъртни случая. Това станало възможно поради обстоятелството, че брат Куртев е бил със силна вяра в Бога. Макар че бил постоянно между болните, не се е заразил, докато лекарите ги гледали от разстояние 3-4 метра, страхувайки се от заразната болест. Брат Куртев успял да намали смъртността между холерно болните, като на свой риск увеличил капките йод от 5 на 10, които болните гълтали по 3 пъти на ден, без да е имал нареждане от по-горна медицинска власт. Като се научил за това, главният лекар го заплашил с наказание, дето е действал без заповед. Но понеже резултатът бил благоприятен, му простил наказанието и за награда му дал 15 дни отпуск. Преди да тръгне от Скопие, взел 3 хляба, от които един за него, втория за учителя и третия за някого. Знаело се, че по време на войната цялото цивилно население гладува. Щом пристигнал в София, побързал да се срещне с учителя, който живеел на улица Опалченска, 66. Виждайки учителя, веднага му подал единия хляб, който той приел и му казал:
а другия хляб занесете на семейство Иванови. И му дал адреса. Като пристигнал на посочения адрес, вратата била полуотворена и той дочул следния разговор. Майко, вече 3 дни откак не сме вкусили залък хляб. Защо Господ не ни изпрати? В същия момент брат Куртев почуква на вратата и подава хляба. Дъщерите взели хляба и започнали да го целуват и милват от радост. Тогава братът разбрал защо учителят го бил изпратил на този адрес. Нали някой е трябвало да изпълни волята на Бога в този ден, в този час и на това място? Този хляб ти ще го раздаваш. Една нощ брат Куртев, когато бил в Скопие, се събудил и в същия миг му се явява в видение брат Пеню Киров, който бил болен на легло в дома си в град Бургас. Бил видим до кръста, като в ръце държал панерче с нафора. Погледнал към брат Куртев и му казал: «Този хляб занапред ти ще го раздаваш». След което образът се стопил и изчезнал. Погледнал часовника си, показвал 3 часа без 20 минути. Брат Куртев дълго размишлявал върху значението на видението, но скоро се унесъл и заспал. На утрото получил телеграма, че вечерта в 3 часа без 20 минути брат Пеню се поминал на 27 януари 1918 година. От изложеното по-горе се разбира, че брат Пеню, щом се отделил от физическото си тяло, веднага се явил на брат Георги с панерче в ръка. Нафората, хлябът, символизира словото, а това ще рече, че брат Пеню Киров отстъпва духовното ръководство и го определя за негов заместник като духовен ръководител на източния край, на източния духовен район в България със седалище град Айтос. Следва песента «Стъпка по стъпка». Представяме ви поредицата «Изгревът» от том 1 до том 30. «Изгревът», том 29, е от 580 снимки плюс 2 компакт диска с песни на учителя, аранжимент на Филип Стоицев. По време на антракта е наложително да се запознаете с фотоизложбата. Представени са 160 снимки голям формат. Благодарим на всички, които ни съдействаха със своята лепта чрез кутията пред мен.
за организацията на настоящия концерт. Онези, които желаят и могат да ни помогнат за следващия концерт, да заповядат при кутията. Следва пауза от 30 минути, за да може подробно да разгледате фотоизложбата и да се свържете с онези, които в онази изминала епоха се подвизаваха в Бялото братство в град Айтос с ръководител Георги Куртев.